Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви запозная с един, така да го кажем, проект за освежаване на една макара, която е чехословашка. Става въпрос за Стабил 341, която е добре позната в България. Какво правя в момента от нея? Боята съм е свалил изцяло преди една седмица. Всички компоненти, които са боядисани, това ще рече шпулата, ротора, капачката, дръжката и цяло корпуса. Всичко го почистих, старата боя я махнах. Малко трудно се махат тези бои, които са на по 40 години, но малко упорито така се случват нещата с финна телена четка, много финна. Много лесно се сваля боята, но се иска много търкане и доста часове чакане, търкане с специален спрей. Долу в описанието ще ви оставя и линк към моделът на спрея, ако някой и се интересува какъв е спрея за сваляне на боя. Много добре работи. Сега първо да ви покажа най-малката част, която е вече готова, боядисана. Дръжката. Тук вече имам, променил съм, тя е алуминиева оригинално, аз съм цвета и не е без покритие, аз съм направил черна. Просто малко по-модерно да изглежда макарата. Мисля, че се е получила доста добре. Боята е гланцова, като има и покритие лаково, многослойно покритие. Стандартно боядисване си е с грунт, после боя няколко слоя и няколко слоя лак защитен, да защитава боята от люскане, да е по-издръжлива. След това е капачето. Тук надписът беше изтъркан. Тази макара, между другото, ми е от много отдавна. Капачето е бежево. Също е много качествено, много добра страна. Цвета много ми харесва на мен. Така. Следващата част, това е ротора, който също е бежов. Ето го вижте. Много добре се е боядисал. Буквално като заводско боядисване. Единствено тук не трябва да се прекалява много с боята. Аз бях сложил едни хартийки да не се напълни с боя, защото тук лагирува бигела и може да се наложи после да чистите боята. Също и тук. Тук също вътре може да се наложи малко да премахнете боя, след като вече се сглобява. Това, между другото, най-трудната част беше. Много отвори има, много такива места, които трудно се чистят. Изобщо много трудно станаха нещата, но така си поиграх доста. Така, другата част е основната част, това е корпуса, който е вече готов. Той също е черен. Ето вижте. Доста добре се е получило. Между другото, аз мислех, че с него най-много трудно ще видя, но най-лесно се боядиса. Махна се боята много лесно. Той почти нямаше боя даже. Оригинално беше почти изпадала половината боя. Много хубаво покритие се получи. Сега, като цяло, механизмите в макарата са доста износени и ще трябва да търся други макари, донори с здрави предавки, за да мога да направя работеща, защото оригиналната и нейната предавка е доста зле. Пиньона е здрав, но короната е много износена. Тук механизма, който е вътре на контрата, на антиреверс, така да се каже, беше счупен. Тук пружинката на палчето, което щрака вътре за задния ход,
На контрата също няма пружината, беше общо взето недобро техническо вътрешно състояние и затова ще трябва да търся друга макара, поне 2 макари да мога да я сглоба като хората. Ето отвътре как изглежда. Иначе лагерите са здрави, втулковите лагери са здрави. Няма луфтове, кой знае какви големи и според мен е доста добре се получава. Ето вижте само. Ето. Двете заедно като се сглобят. Много красива контраст, много красиво се получава. И последната част, която буквално днес се завърших, но още не е изсъхнала хубаво, това е шпулата. Шпулата най-трудно падна боята вътре в шпулата, но едва падна боята буквално. Но и тя стана много добре. Няма такива места, на които покритието да не стана много. Наистина покритието е перфектно. Сега остава горе-долу. Половината от нещата съм ги свършил. Надявам се до около 2 седмици да му успея да я сглоба и да ви я покажа вече в работещ вид. С здрави предавки, също имам проблеми с тук болтът на дръжката се счупи, се скъса при развиване, беше раздясал, но това ще го мислим как ще свалим от друга макара и така. Това е като цяло макарата. Ще ви направя специално видео с снимки как е протекал целият процес на почистване, боядисване, грундиране, слоевете как съм нанасял, ще видите. И една въдичка искам да ви покажа, която ми е последното попълнение. Това е гермина. 150 см е дълга. Това са двете части, ето вижте. Коркова дръжка, метален мокър държач, стъклопластова с водачи на Fuji, керамични. Изключително запазена въдица. Бях я поосвежил така малко грешно, благодаря на колегата, който ми направи забележка и така ме съвет. Този водач беше се разклабил и се наложи, аз не исках изобщо да я барам, да си оригинално, но се наложи да го пренавивам наново, но съм го направил абсолютно както е бил оригинално. Много трудно го направих по същия начин. Тук добре, че намерих същия цвят конец оранжев, абсолютно същия цвят, даже дебелината е същата. Въдишката е много запазена, почти не е използваното се личи. И съвсем скоро ще правя риболов с нея на щука, на блатата. Надявам се да ви е харесало това видео. В близко бъдеще ще направя един риболов с нея, а пък другата, която и прави водачите, тя също е почти готова, само че тази гермина на 160 см, 165 с Райдерекса. Вече са готови водачите, само остана горния водач, върховия. Ето, водачите са готови, много са така, доста се старах, не мога да ги направя в една линия. Ето, добре се е получило, като за първо заливане на водачи. Само му остана върховия водач, който все още ми е поръчал съм 10 бройки да си имам резервни, защото по принцип дебелината е 2,2 на върха. Имам други въдици с такива върхове, така че дръжката също съм много така освежил. Изтърках я от стария, беше замърсена, почистих се с финна шкурка и тук съм си сменил
И това ушенце, което е за закачане на примамките, беше направено с тиксо и някаква тел, такава черна тел, беше ръждясало. Тук съм си направил ушенцето от неръждаема тел. И това е в общи линии. Съвсем скоро ще пробвам тази въдичка. Близкото бъде, може би около месец. Ще гледам да е преди забраната на щуката. Исках да съм на риба днеска или вчера, обаче времето не позволява, вали, струма се е вдигнала страшно много, язовир Пчелина прелива, реката е още по-голяма от миналия път. Ходих да я видя, не става за риболов. При нас много лошо времето, така че други занимания си намираме и очаквайте съвсем скоро видео с тази стабил. Надявам се да стане наистина хубава макаричка. Ще се използвам, няма да е само за украса. И така, това е от мен. Чао!